Надявам се, че са научили нещо. Някой, ако се интересува, иска да научи повече. Ето къде са нашите две книги. Ето го бульона, вижте колко само е богат. 30 минути за свичване. 36 минути там някъде. Минали ли са 30 минути? Да. Еми още малко. Усетете Ето тук аромата. сочираме зеленчуците за самата супа личко. Виждате, бульона вече изглежда доста добре. Вижте колко много неща има в него и колко вода има. Това е много важно. Да, и чесън слагаме. Не е една глава чесън има тук, просто разрязана през средата. Вътре за аромат. Тук сме сложили девисил и копак дръжки, но това Мариана, защото обича. И магданос може да сложиш. Както ви казах, всичко е въпрос на вкус. Тук даже господина, дето беше жури, ми каза, че не бил тия подправки, не му харесва. Той Джорджан бил слагал. А за мен гюзом, освен на боб и на агне, ми е малко странно, ама... Шеф Колев, аз приготвям бобена чорба с гюзом и миди. Естествено с миди. Пробвайте. Да. По принцип слагаме зърна, обаче забравих да ги сложа и сега ще сложим малко. Си признаваш сега, аз тук имам смесен пипер. Единия, между другото, той е много интересен. Даже правихме с Мариана една съвместна вечеря. Бял пушен пипер. Аз съм пристрастена към него. Ама малко ще сложим. Само малко, защото като сложиш много... Каквото и да се готви, е хубаво да не е нещо да... Като готвим риба, няма значение технологията. Най-важно е колко дълго ще я готвим. Защото рибата през готвена е ужасна. Нали, сега много видове печена риба може да направим. Може да я изпечем в... Нали, много е популярно да се прави тази кора от сол. Да овим рибата в кора от сол и да я изпечем във фурната. Иначе директно ако печем, зависи филе ли е, зависи цяла риба ли е. Много е относително, защото какъв вид риба, отрязана ли е, не е ли отрязана, филе ли е, цяла риба ли е. Но най-важното е, според мен, ако печете риба във фурна, да не я готвите прекалено дълго време и да не е на много високи градуси. Защото всеки един вид месо, риба или каквото ще да е, на колко по-високи градуси готвим, толкова повече буквално разваляме структурата на месото, нали? Клетките се пукат, всичкия сок изтича. Тъй, че примерно, ако печете риба във фурната, аз бих казал най-много на 180 градуса. И винаги първо трябва да е загрята фурната, за да може да се запече. Примерно, да кажем една цяла скумрия или филе скумрия да го сложите във фурната да го изпечете, ще не повече от 15 минути. След 15 минута вече почваме да то става подметка. И повечето риби. Хубаво ли? Не пробвай. Само салмурика да ядеш. Да. Вземете си по един хляб и бъдете. С рибата осолената беше... Малко сол трябва да стане. Сложих. Още ли? Добре, не ги слапи. Налива и в... Айде. Ама рибата, супата да пробваме. Да, преди да да дадем. дадем. Още една лъжица. Нема е добре на сол. Чакай, ще дам още една лъжица. Благодаря, шеф Коля. Те останаха ли от тия подправки? Да ги нарежем и да ги пуснем от тях в... Да, стане. Как желаете да ги нарежа? Да, я ще ги нарежа. Че нямаш цяла вечер. Ами да се организираме и да почнем да се разбираме който иска да дойде да пробва. Общо взето готови сме, готова е супата. Така че заповядайте. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че сте научили нещо.
Някой, ако се интересува, иска да научи повече, ето къде са нашите две книги. Имаме Това е. асистентка, която ще ви разкаже за тях, ако имате желание. Само ще ми трябва една минута. Да изключа котлона, ще Коля.